Здравейте, географи! След потопа от преди няколко дни, през следващата седмица ще вилнее нов средиземноморски циклон над България. Дъждът ще завали още в ранните часове в понеделник и до следобед ще вали над цялата страна. В понеделник вечерта и във вторник ще има значителни валежи в централна и източна България. Особено по Черноморието и в Странджа. Там може да се акумулират над 100 литра на квадратен метър дъжд на места за периода от понеделник до четвъртък, а на места и повече. Възможни са локални наводнения и прииждания на реките. В сряда значителни валежи ще има в северна и източна България. Във вторник и сряда ще духа умерен до силен вятър от север-североизток. Най-силни пориви ще има в района на Стара планина, североизточна България по Черноморието, на места над 100 км в час. Циклонът няма да подмини и нашите съседки. Значителни валежи ще има в Гърция, Румъния и Турция. Имайте го предвид, ако пътувате. Географи. През следващата седмица природата отново ще покаже своята сила. Не я подценявайте. Ще падне много вода за кратък период от време. Ще има много съборни дървета и свлачища. Бъдете предпазливи и стойте информирани. Подкрепете ме, като се абонирате в канала ми в TikTok и YouTube. География за всички. Чао и до следващия път!